Fun. Браво, плаване! Браво, Пламен, е това. Късмета му става, просто. Късмета ти. Без късмет нищо не стана. И лише не мога да правя. И лише да правя, да. Айде, планка. Браво! Айде, айде, айде. Айде, айде, стигнем, айде. Thank you.
Той си колко минути. А, Пинчо, ние после с кой играем? Да, съм бил без тъбина. Няма къде е тук. Да, само върни главата. Нали ще се вижда. Нали ще се вижда хубаво. Я вижда там, че си хубаво. Ще падне само. Няма да падне въобще. Ще е хубаво човек. Това ти не се бъд. А, тук се вижда да му пръча. На бетин не е хубаво. На него я бе.
Пак ще чакам.